Винаги в коментарите ни питате дали може да смесвате два цвята течни тапети от Silk Plaster. Останете до края на видеото, за да видите как те стоят върху една стена. Това е част трета от нашия проект за тайната картина. Този път започваме с интересен бордо цвят. Следващият цвят е именно малиново-лилаво. Доста интересен, напишете ни в коментарите кой от двата предпочитате. Отново разбъркваме добре, като ние използваме по-малки количества. За тези от вас, които искат да разберат първи каква точно е картината, заповядайте в шоурума ни на улица Димитър Манов, 12 в град София. След нанасяне минаваме отгоре с по-голямата маламашка, за да разнесем равномерно. След бордо е време и за лилавия цвят. Тук на места се вижда, че не е толкова прецизно, затова минаваме с още по-малка шпатулка. В тези кадри ви показваме цветовете от миналия път и как изглеждат засъхнали. А това